Снима. Здравейте, приятели, сега хващаме. Сега, че ти отиде рибата. Па нека се радва. Пълно няма да дойме втори път кога. Виждаш ли? Виждам те. Ти не може да извадиш. Тай голема. Налете. Мартин. Тай голема. Налетка. О! Стига да е. Стига па ти си е гати човека. Какво толкова сме направили, дете? О! Танче с шаран. Не викай. Не викай. Абе, леко не ходи към мене, леко, няма напъве толкова. Леко, няма напъве. Няма напъве, че избега. Па че му избега и тая. Леко. Леко не иска откъп не може да извади. Гати шаран. Ето са него, че ти го сни. Не. Поне избега. Леко. Он не може да я държи. Отпусни я напъве много. Он не може да я държи. Голема. Трябваше ти да му я извадиш. Гати рибата танче. Нека си направи кефа. Добре, дай. Това ми е бил кефа. През тия години как да се трудим да хвана най-големата риба. Гледай напреде. Снима ли танче? Абе, пресани пъти с твоето снимане. Леко не я напъве. Леко не я напъве. Дай, че ти избега като тази сутринта. Че избега, трябваше да му извадиш. Нека, а защо аз замълвам, нека си прави кефа, за какво ми на мен? Иначе го избегаме. Ако ми е кеф... Танче, снимай това. Абе, де мъкни. Ето си. Отпусни си аванса, леко, айде. Гледай там. А така е? Да. Леко, да, няма, кой ще избега? Ама е много плитка там. Да, аз това гледам. Големия кеф да пием. Макс, оно изключи. Айде сега, няма да си. Мъкни. Също дължина няма да стигне. Да.